Всичко, което извършваш, носи своето качество, което по някой начин пак при теб се връща. Всяко действие приема форма в невидимия свят, която често различава се от тази, която ти си мислил, че ще вземе. Щом престъпление се случи, незабавно бесилка се издига, едното не изглежда като другото, но те се съответстват. Приеми последствията от това, което правил си в гняв или поради алчност, или за да издигнеш своето его, не вини съдбата. Той куче лежи си в колибата и не ще откликне на никой, който го зове. Съмнявай се в себе си, изследвай скритите си подтици, смелост се изисква, за да се разкаеш, и много смелост, за да бъдеш променен. Но разбери това, както прашинките светят в очите от прозореца строящи, така има и светлина на реалността, в която идеите, лицемерието скрито и стойността на действията стават явни. Всичко, което си направил и нявга ще направиш, в светлината на това слънце ще бъде разкрито.